И здравейте хора, днес ще гледаме клиповете в YouTube на Павел Колев 1. Започваме. Съжалявам, клипа да почна да снима, по едно време спря клипа, че е малко чу тук. Да. И да започваме да гледаме. По-малко точки. Ще хапва няколко гадости. Няколко. Мляко, яйце, шоколад, пипер, горчица, люта чушка, спрайт, мляко прясно, оцет, зехтин, пастец, комрия, банан, царица, маслини, сенки, паста за зъби, листерин, брашно и сапун. Този списък е формиран въз основа на този данък. Всяко число отговаря на нещо от списъка. Слагаме го в блендера и загубилите пият по една чаша. Доста гъм. Имате. Чао! Една дума. С една дума. Дреха, сгъваш дреха. Прибираше куфър, пътник, багаж, пътуването. Спиш, не знам, самолет. Спиш, сънуваш, мечта, сън, пиеш, сън, не знам. Път. Това филма с полет. 30 секунди стават. Доходи паска. Самолети. Път, сгъваш багаж. Пътник. Пътник съм! Какво сънуваш? Тръгваш на почивката, ваканцията. Една дума. Чудовище, Годзила, динозавър, убит, ранен, по-умира. Гущер. Нещо? Микрофон, реч, Оскар. Някой взе Оскар за този филм. Кой? Тази година ли? Тази година! С чудовище. Това с Леонардо. От мъжта. Завръщане. Не трябва мечката го не добра мечка. Три думи. Вътре, нали? Това коя е първата ли? Сцена ли правиш? Добре. Кой това? Мисля. Ляска на чита филм. Не. Кой това? Звяр, Годзила, мечка, чудовище, рев, вик. Какво е това, бе? Коян? Център. Кръг. Взрив. Цунами, нещо. Какво е това? Кръг. Така. Вулкан. Издригването на... 3, 2, 1, 0. Отвътре навън. Как ти се опитах с емоциите? Това е емоция! Гняв? Да, бе. В сърцето на морето. Слагаш нещо вътре в нещо. Добре. Първата дума. Вътре. Забравям. Добре, втора. Сърце. Това ли? Смело сърце. Да, забравях. Купи си го. На сърце. Удар. Плуваш хубаво. Вода. В какво плуваш? Море. In the heart of the sea. Български. В сърцето на морето. 3 на 1, 3. Второ. Съюз. Пазителите на галактиката. Трета. Небе. Рай. Планета. Космос. Вселена. Повече от Вселена. Галактика. На галактиката. От Guardians of the Galaxy. Пазителите на галактиката. Дея! Повече от Вселена! Кристиян. Беднакът милионер. Пари. Вегас. Богаташ. Богат. Продава на богат. Чакай това. Богат. Богат, така. Милионер. Беднякът милионер. Айде! Ай на билата!
Невероятните. Така. Супермен. Супергерой. Така, супергерой. С 4 букви ли? 4 супергероя. Но то също четвърка. Какво? Какво е това, бе? 4. Супергероя. Какво, бе? Нещо има, ти си супер силите. Да. Здрав. Дай там да ще се четвърка с това. Дребен. Малък. Какво? Това не е най-мишка бръста. 10, 9, 8, 7, 3, 2, 1. Един кредит, това са тия малкото детенце. 5 на 2, а? Филм за деца. Искам само да кажа, че Нетко е инженер. Аз мога да уча малко монтаж, обаче те имам да се разбират от филмите. Канала се казва Кинофен. Кинофен. А на какво играе бабка? На какво играе? На филм. Мостът на шпионите. Какво е това по средата? На. Първото дома е. Нещо ходиш върху нещо, върху някаква платформа. Какво е? Някакъв мост. Мостът на... Bridge of Spies, мостът на шпионите. Айде! Това не знам как се за шпиони, между другото. Ширил си. Две. Обратен гард. Бокс, обратен гард. Обратен гард. Да. Имам само 30 секунди да познавам и всеки рунд е по 2 точки. Виждаме. Първата. Студенти. Замръзналото кралство. Мръзнеш. Замръзналото птац. Крас. Две думи. Първата. Ти. Аз проклетникът. Жена. Ти. Личност. Аз шпионика. Не, аз проклетника. Моята голяма луда гръцка сватба. Сърце, човек, личност. Аз и ти двама човек. Какво ми покажеш? 2-5 дума. Целувка, бал, булка, сватба, нещо, моята гръцка сватба, моята гадна голяма гръцка сватба беше моята голяма гръцка сватба. Моята голяма гръцка сватба, не знам, моята луда гръцка сватба, моята... Килфен, какво става? И паднахме, какво стана? Защото някъде можа да познаем феноменалните. Сега ще го направим така, че поне един от нас да се спаси, понеже Ахта и Нетко са благосклонни. Един от тях ще обясни филм, който от нас първи го познае, е спасен от гадовидите. Другия ще... Добре, избрахме ти момчета, който го познае се спасява, който не го познае пие. Нетко, давай. Какво обясня? Три думи. Книга за джунглата. От, да, съюз, да, добре. Вълна от и С и към за. Първо. Книга за джунглата. Той си знаеше. 4. Шоколад. Yes! Пастет. Пипер. Добре. Брашно. Добре. Това е спрайт. Абе, боза си става. Още едно рече шоколад. Вземеш повече бокчета. Какво правиш това да не е занаяш? Какво прави? Пиете ли? Цяло. Стигам. Няма да го гледам. Пълни спрайт. Много гадно изглежда човек. Не само изглежда и смърди, верно. Ей, малко си глад накрая. Не мога да си бай. Това игра ти какво става? Капна! Не мога по-далеко човек се. Наистина благодаря момчета от Кино
Триумфе, че участвах в тази игра и я загубиха. Канал мога да намерите долу в описанието. Мерси, Недко. Искам да кажем, че нарочно паднахме. Да. Това беше от нас. За да си купите тези 70 отгоре, за да гледате предък на след тук и за да се абонирате отдолу. Господин, когато се видим! Чао! Мисля това да бъде за днеска. Утре ще направя един нов клип. Не забравяйте да се абонирате.